Германия и Батле Ван. Така, ще видим. Те, разбира се, ще бъдат обективни. Ще видим кой ще грабне. Много опа! Следващата фаза вече да продължава. И така. Започваме по ред на номерата. Малко ще намалим музичката, защото е сериозно. И така. Първо, как ще видя да напиша всички рисунки. И така, виждате ли добре рисунките? Надявам се, че ги виждате. Започваме с първата рисунка. Ето тази страхотна рисунка, където виждаме къщ, но имаме мама и татко с чадъри, една хубава къщичка. Ще помоля за оценки за 5. И да видим от кака Райна каква оценка ще даде. Също 5. 10 точки! Браво! Кака Силвия ще записва. Така, 10 точки. И да видим следващата. Една кола сред цветята. Да видим каква оценка ще даде. Бате Валю, четворка. И бяха Райна четворка. Вие сте наговорили предварително силно. Добре. Осмица на втората рисунка. На някой, който не е тук след нас. Следващата е доста екстремна. Лично аз не мога да я определя, но е доста шареничка. Каква оценка ще даде? Бате Валю и Дивица. Тук почнаха резачките. И четворка от Райна, общо петица. Важите участието. Още една на Спаси. Това може би е някакъв робот. На мен ми прилича на акумулатор за кола. Интересно. Надявам се да виждате. Ето. Така. 5 и 3. 8. 8 точки. И така. Следващата. Пролетна. Точно когато. Сега. Цветя. Птички и пеперутки. 6 и 5. 11. Браво! Това е временният победител до сега. Временният водач. Добре, Милослава, като певицата. Така, за следващата рисунка виждаме две балончета. И видим какво показваме. Четворка от всяка Райна. И още една четворка, отново 8. Добре. Няма да видим сега следващата. За жълтия човек, каква ще бъде оценката? Отново четворка от Бате Валю и петица. Да, девятка имаме тук. Следващата виждаме рекичка, полянка, куприна може би. 5 и 4, 9. Добре. Супер. Така, следващата е пак на дети. Деца играят. Първата рисунка. 5 и 5, 10. Много добра оценка. Браво. Тук виждаме някакъв пол и тигър може да е един срещу друг. Отново две петици. Браво. На Георгиев. Тук има страхотни балони ли са, извънземни ли са. Не звучи малко като нашествениците. Две четворки. 8 за Георги. Браво, Георги! Страшен! И така, следващата. Едно огромно красиво дърво и много цветенца. Пролетната рисунка. Две петици, десятка на Еми. Страшно. И
едно изключително достижение. Да видим четворка и едно хубаво гнездо с седенце и петица девятка.